Ехо, здравейте! Тук сме на покрива и да видите колко е чиста покрива, колко буклук има под керамиди. А сега се оплачете тези, които седят в офиса и си натискат копчета на компютъра. Ето вижте какво става тук. Работата е опасна. А ето как се прави сметлата. Колко буклук тръгва се дига. Това го показвам понелеко, да не проши камерата, но въпреки това не е много приятно всичко това да го дишиш. Носът ти става черен. Слюнката в носа също става, супола става черен. Така че цял ден така да дишиш не ви препоръчвам. Стойте си там в къщи и освен да плащате за ремонта покрива, нали, да не се оплаквате, че нещо лесна работа има на покрива, не знам си какво. Това е от нас. Сметлата ви пожелаваме най-доброто.